В училищния салон на село Кутово се проведе заключителното събитие по проект «Нов живот» за танцов състав за изворен фолклор от извора, който успешно се изпълнява от местното читалище «Просвета» 1937 година. Проектът е финансиран от Програмата за възстановяване и развитие на любителското творчество 2022 година на Националния фонд «Култура». Празникът бе уважен от редица жители и гости на село Кутово. Народно читалище «Просвета» 1937 година се превърна в едно от огнищата на културното развитие и прави всичко възможно да се запази живота красив, такъв какъвто го искат и млади, и стари, защото това е читалище. И то читалище на село Кутово. Много са мероприятията, много са фестивалите, много са концертите, които това читалище е правило. И не само на наша територия, и не само на територията на община Видин, но и на територията на Република България. Цяла година работихме усилено по проекта, за да направим това събитие факт, подчерта Таня Любенова, секретар на местното читалище. Нашия проект беше на стойност 14 200 лева. Разходите по изпълнение на проекта бяха за хонорар на художествен ръководител на танцовия състав, закупуване на традиционни носии за участниците в танцовия състав, които виждате, че днес сме облякли. Те са 20 на брой. Закупуване на цървули за танцовия състав също 20 на брой. Наемозвучаване. Имаме 30 тениски, които са като грейнало слънце жълти с името на състава. Вертикален банер, който да ни напомня какво сме постигнали. Благодарение на проекта е осигурен и награден фонд в размер на 300 лева за младежкия конкурс «Танцувай с мен». PR експерт по проекта ни помогна за популяризирането на самото събитие и на всички дейности по проекта. Закупихме и столове, които ще се ползват за тържества и ще бъдат необходими на село Кутово за всякакви мероприятия. Те са 25 на брой и в момента са тук в салона. Искам да благодаря на всички, че тази вечер сте тук. Ще се насладите на невероятна програма, която сме подготвили и с много труд сме направили всичко това за нас, за вас. С приветствие към присъстващите се обърнаха и официалните гости на събитието. Поздравявам ви за това, че десетилетия наред, както и вашите предци и самите вие, съхранявате фолклорното богатство и го предавате на нашите деца. Поздравявам ви за прекрасните носии, които сте облекли днес, както и за жълтите тениски и за всичко, което правите в името да съществува вашето читалище. Уверявам ви, че и занапред колегите от Рекиц, както и колегите от община Видин, ще бъдат винаги до вас, ще ви подкрепят както до сега, така че на добър час на днешното събитие. А на всички вас бъдете здрави, нека в домовете ви има мир и благоденствие. И почитайте народните традиции и обичаи. На добър час! Обръщам се първо към община Видин, да им кажа все така да са до всички, не само до читалищните, но до всички дейци, които са за културата. След това да се обърна към всички, които са в залата и да кажа, че винаги да радеем за нашата култура. И после към моето читалище да кажа поклон. И ще се радвам следващия път и аз да грея с такава носия. На добър час на всички! Скъпи приятели, като гледам присъстващите, като гледам пълната зала, знам, че огърът на творчеството в Кутово, огърът на традициите е жив. И не само заради жълтите тениски и тези пъсноцветни носии. Всичко е една ферия от младост и красота. Развълнуван съм. Благодаря ви и успех!
Последва церемония по награждаване на участниците в онлайн конкурса «Танцувай с мен». Те бяха отличени според броя на гласовете, които са получили. Сред наградените бяха Инна Игнатова, самодейка при Народно читалище «Надежда», село Раковица, Виктория Величкова от село Кутово, младежки танцов състав при читалище «Просвета», село Гъмзово, Лорета Атанасова от село Кутово, Даная Александрова, самодейка при читалище «Постоянство», село Дружба, детски танцов състав «Стравец» при читалище «Самообразование», село Капитановци, детски танцов състав при Народно читалище «Христо Ботев», село Ружинци, Николай Александров, самодеец при читалище «Постоянство», село Дружба, Емануела Емилова, самодейка при читалище «Просвета», село Кутово, Аделина Лоскова, също от Кутово. Изключително се вълнувам, защото третото място в конкурса е на едно наше момиче. Искам да поканя Ивона Денимирова Валериева, самодейка при Народно читалище «Просвета» 1937 година, село Кутово, с 452 гласа и парична награда от 70 лева. Получени 2732 гласа, престижното второ място пък си спечели младежки танцов състав «Ружинско хоро» при Народно читалище «Христо Ботев», село Ружинци. Те бяха удостоени с грамота и парична награда от 100 лева. А сега най-вълнуващия момент. Финала на нашия конкурс. Черешката на тортата е едно прекрасно дете. Искам да поканя спечелилата първо място Карина Кристианова Пепова, самодейка при Народно читалище Паисий Хилендарски, 1926 година, село Иново. Тя събра 2998 гласа и печели грамота и парична награда от 130 лева. Да си ги ползва със здраве, дете! Със специална награда бе удостоен и Пламен Красимиров от село Кутово. За празника бе приготвена богата трапеза с традиционни ястия за региона. Тържеството продължи с богата фолклорна програма, много усмивки при повдигнато настроение и всеобщо веселие.